На 7 октомври на територията на област Враца започва раздаването на социална помощ по програма за предоставяне на храни от интервенционните запаси на Европейския съюз на социално слаби лица. Програмата е национална и обхваща 331 000 лица в неравностойно положение в цялата страна. Само в област Враца ще бъдат подпомогнати 13 814 лица. Програмата ще се реализира в два транша. При изпълнението на първия транш социално слабите ще получат ориз, брашно, захар, олио, зрял фасул, леща, конфитюр, пчелен мед, вафли, картофено пюре. Списъците са изготвени от Агенцията за социално подпомагане и са предоставени на Български червен кръст чрез разплащателната агенция. Помощта за град Враца ще бъде раздавана в два пункта. В сградата на БЧК във Враца на улица Полковник Худов 44. За живеещите в жилищен комплекс Младост и цялата градска част, за живеещите в комплексите Дъбника, Сеничи и Металург, помощта ще се предоставя от областния склад по програмата, който се намира в складовата база на ОКС на улица Драган Цанков, номер 6. Получаването на продуктите ще става лично срещу предоставянето на лична карта или чрез нотариално заверено пълномощно. Раздаването започва на 7 октомври и приключва до 31.